Днес изпълнявам изключително приятното задължение за четвърти път да връча големия чек на госпожица Станка Златева по повод спечелването на световната титла в Токио 2008 година. Много ми се искаше да сбъркаме да кажа олимпийската титла от Пекин, но нека да го оставим за 2012 година. Нека да й пожелаем да не носи още така дълги години радост и повод да се срещаме с вас и да й даваме големи чекови в все по-големи размери. Успех и пожелание на всички вас за весело изкарване на коледни и новогодишни празници. И на 2009 да е по-щастлива от досегашните. Дай Боже, дай Боже. Благодаря ви. Искам да благодаря на Корпоративна банка. Това е допълнителен стимул като се стигне на финал и да вземеш медал, защото това са допълнителни премии, които са ни в полза, така или иначе. И се радвам много, че така често вземам точек.